Здравейте! Вие слушате подкаст Заря. Аз съм Зиарт и съм тук с Яриона, а този път дори и с Ремуза. Сега ще ви запознаем накратко с героите от семейство Карагьозови, но останете до края, защото ще чуете и история за един от тях. Ще разкажем за семейството пълно с смях и поучителни истории с щипка магия. Макар да не чувате Анлибрия, четвъртия член на Заря, бъдете сигурни, че тя също е участвала в създаването на историите. А сега нека се понесем в света на семейство Карагьозови. Най-младият член е Петя. Тя е на крехките 2 месеца, а нейният разнообразен живот се състои от дишане, хранене, спане, да бъде сладур и като цяло едно щастливо съществуване, без да подозира, че тя и брати са наследили вълшебните способности на гръцката страна от родата. По-големият ти брат Иванчо е най-новото попълнение на музикалната банда на приятелите му от квартала, а именно Козлите, като техният отличителен белег е Златния ланец. Присъединяването му в бандата е сбъдната мечта за него, тъй като той се слави с отлични певчески умения. Следва баща им Гошо и неговата част от родословието. Той наследил най-характерната черта на семейството, а именно гърбавият нос, който бил предал и на сина си. На времето вдигал тежести и бил световният рекорд, с което спечелил вниманието на жена си, а след като се опознали достатъчно добре, спечелил също и сърцето й. Сестра му Лиляна пък е инфлуенсър в зоната на козметиката и естетиката, като има дъщеря на 6 години на име Вероника и куче Померан, което те много обичат и са нарекли Чарли. Майката на Лиляна и Гошо, а именно баба Марийка, още от млада жена обича да приготвя банички за семейството си. Има необичайна мания по десена на цветя и е много обичлив човек. Сега ще ви разкажем и за родителите на баба Марийка. Прадядо Петкан и прабаба Благойка. Петкан води спокоен живот, след успешната си 47 годишна кариера на библиотекар, а за сметка на това, права Благойка, след дълги години на работа на нивата, сега е продавачка в магазин за обувки, където се натъква на неочаквана стока, а именно летящи сандали. Нека се върнем сега към мъжа на баба Марийка, дядо Тошко, който много обича да похапва баничките на съпругата си, винаги придружени с боза. Освен това, той посветил живота си на отглеждането на семейните домашни животни, ковени в планината. Те представляват чудновата смесица от коза и овен, с игрив и малко мистериозен характер. Брат му Пешко през целия си живот обикаля света със своята любима лодка Сисилия, с която преживял куп приключения, включително огнения дъх на един могъщ дракон. Майката на Пешко и Тошко е прабаба Ани. Тя е вдовица, след като мъжът ти безследно и тайнствено изчезва. Тя работила дълги години като комунистачка и премахала през отворите на комините всички уроки, лоши намерения и сажди от домовете на хората. Толкова обичала работата си, че дори след пенсионирането си продължила да чисти комина на малката си къщурка. Ани имала още 3 сестри, всички по-големи от нея, което било крайно любопитно, преди факта, че самата тя тък му бе навършила 100-ния си юбилей. Интересното пред четирите сестри е това, че владеят някои чудодейни магии и винаги със своите билки, цветя и гозби са успявали да помогнат на хората. Следващата по възраст сестра, по-голяма от Ани само с 1 година, е Радост, която живее в старчески дом Пеещи лястовици, където до ден днешен е диригент на хората, състоящ се от весели музикални пенсионери. Още по-възрастната сестра, Зори, на цели 103 години, се е посветила изцяло в това да прави карикатури на съседите си. Магията на четката й винаги й е помагала да ги превърне в шедьоври, които успешно продава на седянката в парка, люпейки семки с приятелките си. Най-старата членка на семейството на възраст от рекордните 106 години, която по чудо още не се е превърнала в прах, е прабаба Ясена. Много малко хора знаят истината, но преди години, когато Ясена била млада, станала първият човек кацнал на Луната. Макар и по погрешка, натискайки червеното копче в ракетата. Сега, нека се върнем много назад, обратно при съпругата на Гошо, а именно Анастасия. И нейната страна на семейството, която всъщност има гръцки происход.
Смело може да кажем, че тя е най-красивият човек в родата и точно заради това станала модел и победила в множество конкурси за красота. Когато била на 18, фирмата на баща е спонсорирала едно състезание по вдигане на тежести, където се запознала с бъдещия си мъж, Гошо, и се влюбила в него. Бащата на Анастасия, Николаус, притежава успешен бизнес за производство на първокласен зехтин, който има намерение да предаде някой ден на внука си Иванчо. Във фабриката за зехтин редовно си има проблеми с едно палаво духче, което винаги намира с какво да се пошегува. Също така, той много обича да пие лузо в компанията на любимите си хора. Следва прадядо Евгенис и прабаба Василия. Евгенис посветил по-голямата част от живота си на това да работи в много изискан италиански ресторант, но в Гърция, заради неговите далечни, далечни италиански корени. Всъщност, третият му братовчет бил италянец. Прабаба Василия пък е голяма любителка на птици и цял живот ги изучава с помощта на брат си Антонис, който има колекция от пера, дори и магични птици. Нека се върнем при майката на Анастасия, баба Камелия, която има сестра-близначка на име Виктория. Двете близначки притежават салон за красота, за хора и животни, в който нито една прическа не е сътворена без щипка магия. Редовните им посетители и любими клиенти са Лиляна, дъщеря и кученцето им Чарли. Последни от родата останаха прадядо Игнати и прабаба Огняна, които се срещнали, когато българската гадателка Огняна била на посещение в Гърция и гледала на кълбо с магическите си сили, къде Игнати и пиратът ще намери съкровище. След което са влюбили и създали семейство, като двете им дъщери, Камелия и Виктория, наследили вълшебните способности на майка си. Това беше накратко историята на семейство Карагьозови. А сега, нека се спуснем в света на Иванчо и неговата история за това как, без да иска, минава през портал и то не къде да е, а в изоставена къща. Здравей от мен, скъпи слушателю! Аз съм Ремуза. Вероятно се чудиш къде се намираш. Е, нищо необичайно. В непознат град и по-точно на една непозната улица. Пред теб виждаш петима приятели. Всички те, част от музикалната банда Козлите. А един от тях, Иванчо, бе тяхното ново попълнение. Ако ти е интересно какво приключение ги очаква, остани и слушай много внимателно. Лятото тъкмо беше започнал. Слънцето разливаше лъчите си и правеше въздуха сух и горещ. Това бе времето, когато гиржите изчезваха, а часовете, те сякаш нямаха край. Групата Козлите се състоеше от петима членове, като Иванчо бе техен вокалист. Най-големият от бандата беше Стефан. Барабанист, тък му завърши успешно 12-ти клас. Дългата му коса леко закриваше очите му. Лъчо и Киро пък бяха на по 17 години и свиреха на електрически китари. Познаваха се от деца и дори бяха вземали уроци по китара заедно. А колкото до Димитър, свиреше на синтезатор. За него се знаеше, че тък му е навършил 18 и не е от приказливите. Ето нещо дръзко, което да направим. Обяви Стефан. Да разгледаме изоставената къща на ъгъла на края на улицата. Иванчо го побиха тръпки. Изпитваше голям страх от това място. Толкова тихо и замряло бе всичко, а в същото време сякаш кипеше от живот. Сенките като че ли не стояха на едно място и си играеха със страха му. Но не можеше точно сега да се излага пред новата си банда. Това беше сбъдната мечта. Петте момчета стояха пред порутената постройка и оглеждаха верандата. Нека видим какво е останало от тази развалина и отвътре. Каза Стефан нехайно и всички го последваха към вратата. Що ме отвориха, изкърца драматично и им представи тъмно помещение с улющени тапети, продънени мебели и люлеещ се стар лампион, който очевидно не може да освети дори миша дупка. Въздухът бе тежък и прашен. Три от момчетата светнаха с фенерчетата на телефоните си. Едно отвори голям пакет чипс, а Стефчо започна с присмех да коментира всяка подробност. Разходиха се из първия етаж.
Огледаха няколко изпочупени стаи с порутени стени, пукнатини и пропити с влага килими. Като цяло нищо особено опасно, но Иванчо продължаваше притеснен да стиска телефона с фенерчето в ръцете си. Скука! Провлачи Киро. Дали поне на втория етаж има нещо интересно? Допълни той и пъхна няколко парчета чип в устата си. Ами, да проверим. И без това няма какво друго да правим. Съгласи се Лъчо, а Стефан ги поведе нагоре, демонстратирайки за пореден път лидерството си. Те изкачваха се по стълбището, от което липсваха няколко стъпала, а други бяха изпочупени и едва се държаха на крехките си дъски. Иванчо вървеше най-отзад и се опитваше да прикрие нежеланието си да продължава нагоре. Всяка стъпка все повече нарастваше ужасът от възможността стълбата да се счупи под краката им. Най-сетне обаче стигнаха до втория етаж, където ги посрещна дълъг коридор. Разгледаха 3 от 4 стаи, а щом отвориха вратата на последната, отвътре ги озари силна светлина. Всички ахнаха. Какво беше това? Петимата стояха удивени и гледаха елипсовидна светеща дупка, наподобяваща портал. Очите й бяха златисто-жълти и ослепителни. Що за чудо е това? Да не биде някаква илюзия? Възкликна Лъчо и се опита да направи снимка на откритието им. Само че тя заприлича на размазано златисто петно. Съмнявам се да е илюзия. Прилича на един от тези вълшебни портали в детските приказки. Каза Иванчо. Това е най-доброто начало на едно лято. Хайде да видим на къде ще ни отведе. Предложи Стефан на секундата и се устреми към очите. Не, Димитър го дръпна за тениската. ти да не си полудял. Кой знае на къде води? Скастри го сериозно той. Сега ще проверим. Киро извади едно парченце чипс и го пусна в портала. Той изчезна и момчетата загледаха объркани след него. Няколко минути по-късно то се върна. Нямаше му нищо. Видяхте ли? Напълно безопасно. Хайде и ние да влезем. Каза Стефан и без да чака второ мнение изчезна пред очите им, погълнат от силната светлина. След него влезе Киро, после Лъчо, Димитър и Иванчо. Нямаше връщане назад. Намираха се в пустиня. Докъдето стигаше погледът им, имаше само пясък и пясъчни дюни. Слънцето беше още по-горещо и пареше кожата им. Къде сме? Извика Киро и започна да разтрива очите си. Всички се огледаха. Ами, изглежда е някаква пустиня. Отговори объркано Лъчо. Гледай ти. Любопитно нещо е този портал. Каза Стефан смаян. Димитър сумтя, а Иванчо преглътна мъчително. Взеха решение да потърсят вода, защото слънцето ставаше все по-жарко и немилостиво. А идеята за връщане от дома бе започнала да изглежда като мираж след изчезването на портала, с който бяха дошли. Едва влачиха краката си, а пясъкът бе твърде горещ, за да се събуят боси. За да отвлекат вниманието си, започнаха да пеят новата си песен. Иванчо видя нещо да се надига от пясъка, но беше толкова жаден, че не му обърна внимание. Изведнъж песента им бе прекъсната от тихо съскане, което лекият полъх на вятъра разнесе наоколо. Всички се обърнаха. Пред тях стоеше дълга змия с пясъчен цвят и черни петна, а миг по-късно, преди още да се осъзнаят, вече бяха обградени от множество ужасяващи змии. Олеле, момчета, нали знаете, че много се боя от тях? Възкликна Стефан. Винаги са ми изглеждали толкова страшни и с дългите езици, студени очи и... Той не намери сили да продължи. За дългата върволица от хлъзгави създания се бе появил нов портал. Сякаш чакаш ги като спасение. Но как трябваше да го достигнат? Тогава Иванчо се сети и извика на останалите. Пейте! Точно това бе видял по-рано. Змия, която запленена от песента стоеше като магиосана. Пейте! Извика отново той. Всички се подчиниха и запяха в хор. Първо плахо, после все по-уверено. Постепенно забелязаха как змиите леко се отдръпват назад,
сторейки път, за да минат опиянени от красивата мелодия. Момчетата се възползваха от това и забързаха напред. Не спирайки да пеят и вече не усещащи жажда, се добраха до така бленувания портал. Нетърпеливи се втурнаха през него. Най-сетне щяха да се приберат. О, не! Отново не бяха там, където очакваха. Чуваха се спокойни вълни и тишина. Момчетата отвориха очи. Бяха се озовали на малко самотно островче, обградено от океан, който величествено разплискваше водите си. На няколко метра във водата се носеше празна лодка, а още по-навътре в океана се бледнееше един малко по-голям остров и неясно очертания на блестящ портал. Бандата щастливо установи, че това няма да е толкова трудно и страшно, колкото постигнато приключение и нагази във водата. Само Киро остана на брега. Аз не мога. Не мога да плувам. Почти проплака той. Няма нищо трудно в това. Ела, ще те научим. Каза Стефан. Момчето плахо потопи единия си крак в ледената вода, която се пропиваше в тънкия му летен панталон. Останалите го бяха обградили и го подкрепиха. Първо почнаха да въртят ръце, а после да ритат с крака. Киро последва примера им. В началото плуваше бавно и спираше да си почине. Когато не усети дъното под краката си, се оплаши. Ама всички го подкрепиха и той отново започна да плува все по-бързо и все по-уверено. Най-сетне всички се добраха до лодката. Целите мокри и подгизнали, но щастливи. А Киро горд, че е преодолял страха си и вече може да плува. Загребаха към острова и съвсем скоро, само след няколко метра, стигнаха до портала. От другата страна ги чакаше мрачна, страховита гора, чието високи дървета и буйни храсти хвърляха таинствени сенки. Беше толкова тъмно, че момчетата не се виждаха един друг. Всички ли сте тук? Извика Стефан. Чуха се 3 последователни гласа. Само един липсваше. Започнаха да го викат и тогава го чуха. Тих шепот на няколко крачки от тях. Лучо, който много се боеше от тъмното, бе седнал на земята, свил колене до тялото си. Плашеше го не всичко това, което е около него, а факта, че не можеше да го види. Тази неизвестност го потискаше, защото тъмнината караше всеки клон да му прилича на ръка с гръбливи ногти, а всяка сянка на чудовище дебнещо, за да го нападне. Лъчо се изправи и се приближи към приятелите си. Всички, уверявайки, че са плътно един до друг, закрачиха пред шубраците. След всяка стъпка, сухите листа шумоляха под краката им. Побиваха ги тръпки. Усещането, че някой ги следи, скрит за дъбове и чинари, беше смущаващо и ужасяващо. Вървяха в непрогледна тъма, сигурно час. Някой каза ли нещо? Попита Киро. Не, всички мълчим. Отвърна Стефан и в този миг се чу вой. Тогава, какво беше това? Лъчо сякаш всеки момент ще да се откаже от това да продължава напред. Имаше усещането, че се въртят в кръг и съвсем скоро ще бъдат нападнати от някой див звяр. Страховете му сякаш потвърждаваше вълчия вой, който се повтори. Вижте, Викна Иванчо. там напред свети нещо. Сигурно най-сетне сме стигнали до портала. Има спасение. Тези думи накараха страхът на Лъчо леко да отслабне. Петимата продължиха да крачат заедно по посока на светлината. Лъчо се чувстваше по-уверен, когато и до приятелите си, които го подкрепяха. Светлината ставаше все по-силна и по-силна, докато най-накрая не стигнаха до нейния източник — портала. Казахме ли ти, приятелю? Винаги има светлина в края на тунела. Киро потупа Лъчо по рамото. Така е. Дано вече ни отведе от дома. Съгласи се приятелят му и след малко петимата бяха обгърнати от светлината на портала. Порталът явно не мислеше да ги връща обратно. Намираха се в малка кащърка, но не от тази, която тръгнаха, а съвсем различна. Не имаше дървено легло с тежък юрган, малка масичка с трикрако столче и гардероб с дрехи,
които по-скоро трябва да наречем вехти парцали. Силен вятър чухаше по замъглените стъкла на прозорците. Какво ще правим тук? Хайде да излезем. Предложи Стефан. Не чуваш ли какъв вятър духа? Няма да изляза. Възпротиви се Димитър, който както обикновено отдавна не бе обел и дума. Ами тогава, какво предлагаш? Попита Лъчо. Димитър изпъшка мъчително. Нямаше избор. Трябваше да им каже. Не виждате ли, че всички минаваме през страховете си? Мисля, че дойде и моят ред, защото много се боя от силни ветрове и урагани. Призна той. Останалите го погледнаха с разбиране. Всичките бяха минали през това и знаеха какво изпитва. Внезапно къщичката се заклати. Към тях се бе запътило голямо и бързо торнадо, промитащо безмилостно всичко по пътя си. Дъските вече не успяваха да издържат на силата му и постепенно бяха поглъщани в мощния въртеж. Момчетата започнаха да усещат телата си сякаш без контрол. Всички завикаха оплашени. Ами сега трудът ставаше все по-силен, а торнадото все по-голямо. Не можеха да направят нищо друго, освен да чакат и да се надяват всичко това да свърши. Изведнъж се чу силен и оглушителен пукот и момчетата усетиха, че са във въздуха. Нямаха опора под краката си. Тогава всичко около тях заблестя в златисто жълто и преди да разберат какво се е случило, ужасът приключи. Чувстваха се замаяни. Погледът им беше замъглен. Не знаеха какво се е случило с тях, след като торнадото ги е помело. Тогава видяха пред себе си същата стара къща, от която бяха тръгнали, преди да живеят всичките тези приключения. Същите портени стени и същия златищо от портал. Иване, ти от нищо ли не се боиш, че се върнахме обратно тук? Попита Димитър. Не. Истината е, че ме беше страх да вляза тук, но не исках да ви кажа. Призна Иванчо и сведе глава. Сега поне разбра, че всички се боим от нещо и няма защо да го крием. Всички имаме своите слабости и в това няма нищо лошо и нищо заслужаващо присмех. Каза Лъчо. Точно така. А и какви приятели ще сме, ако непрекъснато се притесняваш, че може да ни разочароваш с нещо? Помни най-важния девиз на козлите. Бъди себе си. Дори това да означава някой да те мисли за странен. Защото ние всички сме странни по свой собствен начин. Включи се Киро. Освен това, твоят страх бледне до нашите. Не ни ли видя какви сме страхливци? Докато ти мина през всички изпитания с завидна смелост. Похвали го и Стефан. Иванчо се усмихна и предложи. Искате ли най-сетне да се махаме от тук? Стигат ни толкова страхове за днес. Всички бяха съгласни. Петимата излязоха навън. Те вече не бяха просто банда, а истински най-добри приятели. Като всеки от тях бе прият такъв, какъвто е. Хайде, елате да си вземем сладолед и да си починем. А после, ще решим какво ще правим. Имаме цяло лято. А кой знае, може да попаднем и на друг портал. Каза Стефан и всички се засмяха. После затичаха да си купуват сладолед. Да, не се знаеше какво ги очаква, а лятото едва започваше.